Ново драстично поскъпване на природния газ. Регулаторът трябва да реши с колко ще скочи синьото гориво. Ясно е, че се отрази много тежко. Бизнесът иска спешни компенсации. Битката за новите 240 места в парламента е в разгара си. Кой ще влезе в 48-то народно събрание? Последното социологическо проучване на живо в новините. А по морето 250 лева за преглед и ваксина против тетанус. Разследват причините за пожара в Свиленградско, който обхвана хиляди декари. Ще ви покажем и филмовия фестивал в Венеция. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден. Ново драстично поскъпване на природния газ. На закрито заседание Комисията за енергийно и водно регулиране решава с колко ще скочи синьото гориво. Цената влиза в сила веднага с дата 1 септември. Първоначалните сметки бяха за 6% по-скъпо гориво, но от Булгаргаз обявиха, че ще поискат около 17%. Така, след абсолютния рекорд от 298 лева за месец август, най-вероятно от днес ще влезе в сила нова пикова стойност в размер на 350 лева за мегаватт час. Добромир Николов следи заседанието на КЕВР. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Решението с това колко ще скочи газа за настоящия вече месец ще стане ясно в днешния следобед. В 15 часа Комисията за енергийно и водно регулиране се събира на закрито заседание. Както и ти каза, предложението ще бъде около 350 лева, което отправи и Булгаргаз, тъй като сериозна част от енергийният микс се влияе от цената на холандската борса за природен газ, която е и най-голямата. А там през последните седмици има сериозна нестабилност заради спирането и на Северен поток, като цените варират над 270 евро за мегаватт час. Очаква се около 350 лева да бъде официалната утвърдена цена, която обаче пък отново притесни сериозно както бизнеса, така и синдикати, тъй като може да се стигне и до поскъпване на парното от 1 януари. Очакваният нов рекорд на цената на природния газ сериозно притеснява синдикатите. Те се опасяват, че от 1 януари може да има ново увеличение на цената на парното. Затова и настояват от сега да си мисли за компенсиране на битовите потребители. Няма как да няма ръст на цената на парното. Колко е, не знам, но от 1 януари ще има нов ръст на цената на парното, така че трябва да бъдат предвидени допълнително средства сега за есените и зимните месеци и бюджет 23, като се прави, също да бъдат заложени от януари месец още компенсации. За тези домакинства те са около 20% от българите и всъщност се топлят на парно. Притеснен е и бизнесът. Ясно е, че се отрази много тежко. Особено тежко ще бъде за секторите, които са големи потребители на газ. Експертите също очакват да има нова цена на топлото, но не толкова висока, колкото на газа. Няма как със същия темп да се повиши парното, тъй като това действително ще доведе до много сериозно социално напрежение, но така или иначе ние си знаем, че ние ще го платим това през другите разходи, които прави държавата. Препоръката за предстоящия отоплителен сезон е да се заложи на електричеството за топлина. В момента е най-добра на ток, но отново казваме, че сме привилегировани на потребителския пазар. За жилищните потребители ние не работим с реалната цена на тока, тя е защитена и поне до 25-26 година токът ще е най-изгодният, особено когато го ползваме разумно с съвременни климатици. И докато синдикатите искат компенсации за битовите потребители, от бизнесът продължават да настояват да получат помощ. Или пределна цена от 250 лева на мегаватт час за газа. Очевидно, че трябва да последваме Европейския съюз в някакви компенсации за високите цени на газа, така както се действа в момента за високите цени на електричеството, но трябва да се мисли в по-дългосрочен план. За момента бизнесът получава помощ за цената на електрическата енергия. Продължаваме с социология. 34% от българите не одобряват работата на служебното правителство, а 40 на 100 определят високите цени като основен проблем. Това показва последното проучване на агенция Тренд по поръчка на вестник 24 часа. Изследването е направено в периода 15 до 22 август чрез метода
лице в лице. Данните показват още, че 32% от хората одобряват работата на кабинета Донев. Голяма част от избирателите са категорични, че редовно правителство трябва да има. Над 60% не искат нови избори. 19% смятат, че ако компромисите са твърде големи, е по-добре да има поредни извънредни избори. Да видим и какви са нагласите на хората. Ако изборите бяха днес, 7 партии и коалиции влизат в парламента. Първото място е ГЕРБ СДС – 24,4%. Втори са от Продължаваме промяната с подкрепа от 19,6%. Третото място е най-оспорвано. Разликата между ДПС и Възраждане е изключително малка. Моментната снимка показва преднина за ДПС с изключително малък процент. Още 3 партии минават бариерата от 4%. Според данните от проучването, БСП заема петата позиция с 8,6%. Следват Демократична България и Български възход съответно с 7,3% и 4,5%. Под черта за момента остават Има такъв народ с малко под 4%. Изправи се България с 1,9% и ВМРО с 1,2%. Нека отново повторим, проучването е на агенция Тренд по поръчка на вестник 24 часа. Изследването е направено в периода 15 и 22 август чрез метода лице в лице. И още по темата избори, очаква се Централната избирателна комисия да покаже как ще изглежда бюлетината, с която ще гласуваме на предстоящите предсрочни парламентарни избори. Срокът за изготвяне на образеца изтича днес. Предизборната кампания започва в полунощ. Общо 29 партии и коалиции влизат в битка за 48-то Народно събрание. От Външното министерство обявиха, че организацията за гласуването в чужбина също върви по план. Първата група дипломати, която ще възстанови дейността на посолството ни в Украйна, ще замине на 11 септември. 6 дена преди края на подаване на заявленията, за съжаление само над малко над 29 000 заявления са подадени, от които за гласуване в Украйна са подадени само 7 заявления. След като нашата група замине на 11 и се установи, направи обследване на сградата, ще проведем разговори с властите в Украйна и след това в координация с ЦИК, в зависимост от възможности да гарантираме сигурността на българските граждани и на вота, ще предвидиме последващи действия за отваряне на секция в Украйна. Още водещи теми от деня. Страните от Европейския съюз ще продължат да издават визи на руски граждани, но при по-строг режим и внимателен оглед на всеки отделен случай. Това са се договорили външните министри на Европейския съюз на неформална среща, проведена в последните два дни. Новината съобщи заместник министъра и говорител на външното ни министерство Костадин Коджебашев. До преустановяване на споразумението за облегчен режим се стигна след седмици на настоявания от страните от Европейския съюз, които граничат с Русия за по-строги мерки. Споразумение за пълна забрана не се постигна, тъй като държавите членки са разделени по въпроса. Паспортите, които издават окупираните от Русия територии, няма да се признават. 250 лева за преглед и ваксина за тетанус. За тази тарифа за медицинската услуга сигнализира наша зрителка след такъв преглед в Слънчев бряг. Според нея таксата дори била преференциална, тъй като е българка. За чужденците е била по-висока. Колко струва медицинската помощ по морето, ще разберем сега от Георги Георгиев, който е на Черноморието. Добър ден! Здравей, Лили! Екзотичната такса от 250 лева е била платена в събота в медицински център в Слънчев бряг, който е бил частен. Туристката е била предварително предупредена, че ще трябва да плати повече за обслужването, въпреки това не очаквала да се стигне до тази сума. От медицинския център съобщиха за нова, че всички тарифи за медицинските манипулации, които предлагат, са ясно и предварително обявени и нарушения няма. Колко струва медицинското обслужване по Черноморието, вижте.
След лек инцидент по време на лятната си почивка, Мария Костадинова потърсила лекарска помощ в най-близкия медицински център в Слънчев бряг. Още с влизането тук, медицински екип ме предупреди и каза, тук се плащат. Въпреки това Мария нямала план Б и се съгласява да бъде прегледана. Вече бях дошла, кръка ме болеше и просто казах, тук съм, няма как. След прегледа обаче останала неприятно изненадана. 250 лева беше тарифата, включваше, нали, медицински преглед. Съответно прецениха, че раната е хубаво да се залепи, за да не се шие, и инжекция за тетанус. За прегледа, който струваше около 100 и нещо лева, казаха, че в съботен ден това е цената. Със сигурност не очаквах тарифата да бъде чак толкова висока. Имаше някакъв ценоразпис вътре на рецепция, който стоеше настрани и така бегло ми го показаха. От медицинския център обясниха, че всички тарифи са предварително и ясно обявени. В лева, в евро, нали ме разберете, че не се продават картофи, краставици, монитори, кардиографи, монитор Дрегер, кардиограф швейцарски, който струва много пари. Само просто ми е неудобно да ви кажа колко струва това шкафче. Питаме и как се е стигнало до крайната сума от 250 лева. Интрамускулна инжекция 29 лева. Преглед от дежурен лекар през нощта, през деня 134,90. 190 лева струва обработка на рана. Много съжалявам за госпожата, но мисля, че тя не е в позиция да определя кое колко струва, да напада екип, който не спи, който помага, който се върши работа. Според Мария тарифата дори била по-евтина за нея, тъй като е българка. Казаха, това са цени за българи с отстъпка. Да се почувствам, нали, едва ли не, дори специална, че аз съм с отстъпка. Няма дискриминация. Цените за всички са единни. За новините на Нова, Георги Георгиев. Новина от последните минути. 5 пожарни автомобила с екипи огнеборци и автомеханична стълба в момента гасят пожар, обхванал покрива на училище Душо Хаджи Деков в Пловдив. По думи на очевидци, огънят е пламнал по време на ремонт на покрива на сградата. Дежурният персонал се е самоевакуирал. Наш екип пътува към мястото на пожара. Все още се търсят причините за пожара в Свиленградско, който обхвана 3000 декара гора. Огънят пламна вчера след обяд между селата Левка и Мострак. 8 екипа на пожарната, горски и доброволци се бориха с стихията, а екипи останаха на място и през цялата нощ. Каква е ситуацията там сега, ще ни каже Димитър Иванов. Митко, добър ден, слушаме те. Добър ден от района на село Левка. Можем да кажем, че към този час пожарът тук вече е локализиран. Тук обаче работата ще продължи, докато пожарникарите не са убедени, че няма да има опасност от ново възпламеняване с покачването на температурите. Опасност за населените места няма. Имаше обаче такава вчера следобед, когато пламна този пожар. Той обхвана голяма иглолистна гора, която, знаете, гори изключително бързо и силно. Огънят се прехвърли и в деретата между двете села, където всъщност с нощи и дъждът помогна пожарът да бъде овладян. Цяла нощ обаче три екипа са работили тук на мястото, за да са сигурни, че огънят няма да пламне отново, защото дъждът пропусна една част от този голям периметър. Близо 3000 декара успя да обхване огнената стихия. На този етап се предполага, но все още не е доказано, че причината за този пожар е поредното разчистване на пасища в района на Сакар. В началото на пожара наистина имаше реална опасност за село Мострак. Пожара беше тръгнал към селото, но бързачко съсредоточихме сили и средства за овладяването точно на този фонд, който вървеше към селото, и се справихме отлично. Наложи се бързачко да мобилизираме към 8 екипа пожарникари от Хасковска област, които дойдоха и работеха на место. Така и вечерта останаха 3 екипа, които продължаваха да наблюдават и да работят. И към този момент 3 екипа пожарникари работят на място. Ето това остава след този вид пожари в иглолистната гора, която няма почти никакъв шанс да се възстанови. Така че нека бъдем внимателни. Температурата тук започва да се покачва и няма изгледи да завали. Информация на Димитър Иванов. Благодаря ти.
Нова акция по пътищата. Екипи на КАТ и Агенция автомобилна администрация ще следят за нарушения водачите на тежкотоварни автомобили. По какъв начин ще се извършват проверките и кога започват те? Ивелина Драгнева по тази тема сега. Акцията на пътна полиция, автомобилна администрация и АПИ започна тази сутрин и ще продължи до утре вечер. Тя е по така наречения широко обхватен контрол. Ще се следи най-вече за това дали са изрядни документите на водачите на тирове, също така дали камионите са претоварени. Отделно ще има проверки за употреба на алкохол и на наркотици. В същото време продължават и проверките на МВР по така наречения линеен контрол, при който патрулки на КАТ влизат в трафика и така следят за нарушения. Ето и още. Имаме от началото на годината установени над 19 000 нарушения на предизвикани от водачи на товарни автомобили. Повечето от тях са предизвикали и пътно-транспортни произшествия. Всички институции сме се обединили, че контрола е един от методите, по който могат да бъдат ограничени тези пътно-транспортни произшествия. Надяваме се да променим организацията на работа, особено на контролната дейност, за да може да бъде по-ефективна, да покрива по-голяма част от денонощието. Всички ни упрекват, че работиме само през светлата част от денонощието. Имаме налични сили, с които към момента можем да покриваме единствено работното време от 6 до 22 часа. Ако се налага, проверките ще продължат и след утре вечер, за когато е обявен краят на акцията. Ивелина Драгнева за акцията на КАТ. Сега се връщаме обратно в Пловдив, където, както ви казахме, пожар обхвана покрива на училище. Там е нашият колега Илиян Велков с повече информация. Слушаме те, какво се случва там. Много динамично, казвайте. Здравейте, динамична е обстановката пред училище Душа Хаджидеков в Пловдив. 6 пожарни екипа гасят пожара, който е обхванал покрива на учебното заведение. Виждате в този час цели покрив на училището гори. По наша информация на пожарната, този огън е тръгнал заради ремонтни дейности на покрива на учебното заведение. Дежурният персонал се е самоевакуирал. Тук на място е кмета на града Здравко Димитров. Господин Димитров, да ни кажете какво знаете за този случай? Възникнал е пожар вследствие на ремонт. Това е първоначалните данни. Много бързо имахме мероприятие наблизо, точно за чистия въздух, околна среда и, за съжаление... 15 септември обаче чука на вратата. Да. Знам, че е рано да се говори за това, може ли да се отстрани щетите, но ще направите ли всичко възможно да може да започне учебната година тук на време, защото знаем, че учат много ученици. Да, тук са 19 паралелки. Имаме резервен вариант да бъдат преместени в други училища. Така че има застраховка. Веднага ще почнем след прегледа на щетите. Веднага ще почнем, ще предприемем действия по възстановяването на училище. Това е едно от знаковите училища в Пловдив. За съжаление, една небрежност води до това. В този час екипите на пожарната продължават да гасят. Насам идват и екипи на общински предприятия, както и водоноски, така че да може да бъде овладяно огненото бедствие, обхванало едно от най-известните училища в Пловдив, Душа Хаджидеков. Илиян Велков следи пожара, който обхвана покрива на училище в Пловдив. Продължаваме да следим темата и в следващите ни емисии новини. Благодаря ти. Ръководителят на борда на директорите на Лукойл е открит мъртъв след падане от шестия етаж на болница в Москва. Инцидентът е станал около 7 часа тази сутрин, а Равил Маганов е загинал на място. Подробностите около смъртта му се изясняват, но по информация на агенция ТАСС, която цитира разследващите органи, Маганов сам сложил край на живота си. След началото на войната в Украйна, 7 руски олигарси са починали при мистериозни обстоятелства, някои от тях заедно с целите си семейства. Официалната причина често е самоубийство. Така се разделяме. Сега останете с спорта и с прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова. Довери се.